И какво става, хора, аз съм The Gamer BG2 и както виждате играх зад кадър, за да спечеля оранжевия колан и огнените бутушки. И днес смятам с вас да изиграем Water Battle. Просто до сега играем само Карджицу и Water, аз пък Water Fire Battle и пък ето нас сега ще играем един Water Battle. Yes, Карджицу Water. Не помня как се играе, ама на него бях най-добър. Ще си припомня и ще сръчквам. Ако може играта да зарежда по-бързо. Абе, гейм. Край биха, ма те. Би се върна като зарежда. Ето ни нас и аз пандах. Или бих, не знам. Паднах. Какво да направя, че съм паднал? Играта не искаше да зареди. И сега ще играя пак. Има майстор на латара. Ще се върна този път играта като започне. И ето ни нас огънчето. Аз уснах. Какво да направя, бе? Аз не мога ги спирам тез изворчета. Тук картите са ми тука, бе! Вау! Не, просто нямам думи. Хора. Ще изиграем още един във ваша чест. Не играя тройни битки. Чакай да ми се, don't take down, I don't wanna listen deep. Ето го пак той. Сега научих как се играе и ще ти еба майката. Ще върнат. Какво стана, бе? What the fuck стана, бе, брат? Аз нищо не мога да направя, тъй. Няма играя Water Battle в кадър, защото ми багясва и не мога да такова. Гледайте, то докато зареди няма и снова да играя. Знаете ли какво? Ще играя по елементи. Сега с вас ще изиграем Fire Battle. Ето какво се печели. Той кава маски. То ще чака за четворен батъл. Ари хора, ари, идвайте. Аре за четворен батъл. Айде, четворен батъл, хора! За вас четворен батъл играя. Не. Гледайте сега,
Ще ги цепили. Мали. На латър. И те и всички играят. Аман. Един вече е заложил. Другите стоят и чакат. И двамата не знаят как да играят. Един е бил, само един. Да ти имам странните батали, само един ли може да би? Хора се върна при победителя. Та хора, не видяхме победителя, аз бях на трето място. Ко да направя? И той току-що ме би и ще гледате тая битка и ще си пиете кафето. Просто на битка ще да загуби цялото време на клипа, беше адски дълга, докато се изясни победителя. Победителя все пак не можах да го видя. То ще ми играе с едно огън и аз ще го еба. Аз съм Слънчо, ида от горица, да ти кажа, че ще губиш тая битка. Да, хора, днеска ще има още един клип на къпа и в него спечелих огнените бутушки. Всъщност, играх зад кадър. Ма ще го бия пак, или не. Бих го. Той има 4 точки и близо е до загубата. Те ли ще играем, бе? Аре губи, бе! Аре еби си майката, бе! Аз имам 63. Ще бия Excellent. Тоест Flawless Victory. Ок, автоматик. Той е на 2. Слапе. Снимам с ми до седмица. Що? Да, имам си що. Аре, човек, откажи се, то са видял кой ще би. Защо на вода ми го... Такова? Сигурно имам малко време да избирам. Абе, то са видял кой ще би. Сега трябва просто да отидеш на вода и ще те разпоря. Той решава да отиде на Elemental Battle. I'm not flawless victory. Are you with? Stop it! Аре, фанахме, че си бил. Да, it's your turn. О, има малко време да заснема още. Та хора, то са видял кой ще би, надявам се да ви харесал клипчето. Ако е така, абонирайте се, за да ме следите всеки ден. Благодаря, че бяхте с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!